Аз гледам тука. Тука гледам таймер. А? Хубай, дай. Време. Дигай ръцете. Спокойно е, Иване. Спокойно е, Иване. Спокойно играй, бе. Дигни ръцете, спокойно. Браво, моето момче. Спокойно, по-бързи удари. Бързи удари не са сили, бе. Очивай към него. Играй. Браво. Браво, моето момче. Браво, ела. Я дръж малко. Втори рунд. Браво, моето момче. Спокойно. И отдолу удрай, не само горе. Долу ляв, горе десен. Събри гарда. Прави удар, Иванко. Айде, моето момче. Браво. Два леви, тогава 10. О, браво. Аре, долу в корема, бе. Апъркъти. Браво, моето момче. Прави удар, Иване. Очвай към него. С лявата. Браво. Десен ляво круше, Иване. Браво, точно така. 10 секунди. Прави удар, Иване. Ванко. Да. Ще да спра. Движи краката. На пръсти, айде. Добре. Движи се. Браво, моето момче. Добре, движи краката. Не дей се унася. Браво. Бягай оттам. Бягай от въжетата. Бягай. Движи краката, не са. Движи се, бе, Ване. Движи се, бе. Движи се, Иване! Движи краката! Така! Ай с предна ръка играй! Пускай бързо! Пускай предната! Ай, ляв десен бързо! Ляв десен! Браво! Поздрав! Очевай напред! Ляв десен долу! Белия ъгъл! В белия ъгъл! Айде, бокс! Почвай! Горе ръцете! Прав удар! Два леви, Иляне! И круше! Ляво! Долу в корема! Два леви, десен в корема! Прави, 5 секунди! Почивка! Почивай към него, айде! Бързо играй! Добре! Главата! И ляво круше, бе! Гледай го в очите! Круши! Въздуха е! Цели точно е! Два леви, бе, Иляне! Два леви, бе! 30 секунди още! Два леви тогава! Пускай времето точно.
Отивай към него, отивай към него. Дигай ръцете към него, айде. Аре, бе. Отивай към него, бе. Натискай. Дай, бързо отивай към него. Бърз. По-бърз. По-бърз. Аре, отивай към него, Митко. Дигай ръцете и 2-3 леви. Аре, фърляй. Твърд ляв. С ляв стъпвай напред. Какво да викам? Бягай! Влизай му, той малко по-висок. Смяна. Ай, стъпвай напред с предния крак. Върви напред, дай, прибира гарда и напред. Спокойно е. Не са у нас, е. Аре пак. 2-3 леви твърди. Далече си. Далече си, бе. Браво. Супер, точно така. Ай, залъжи долу в трупа и тогава да. Там е каската ми. Те се смениха. Прави удари, бе! Прави удари! Давай, върви напред, дигай ръцете напред. Прави удари, бе! Ей! Дай там! Пак! С дясната! Цели точно! Натискай! Айде, дай! Не остана! Далече се отивай към него! Прав удар, бе! До него е! Ай, пак! Ляв и тогава влиза из десен. Ма, трябва да скъсиш дистанцията, Митко. Почивка! Ръцете горе! Давай, Митко! Дай, закрива се, давай! Скри главата, Дай! То съм много опасен. Долу! Гарда горе! Върху му, давай! Едно, две, три! Давай! Целеточно! Дай! Дай! Първо! Върху него, бе! Дай! Долу! Давай, твърдо не оставя, бе! Стой ме, Рейш. Две! Дай, слава, Два леви. Добре, дишай.
Два леви, тогава десен. Два леви, тогава. Добре. Той го чака. Чака го да го засъм. Измори се. Нека да се. 5 секунди остават. Ай, последна атака! Почивка. Давай, дай ми го! Давай! Спокойно, не бързай! Спокойно! Пускай предната ръка първо, пускай! Пускай лявата! И спокойно, не дей бърза от началото още. Дай! Тръгвай! Браво! Браво, супер! Два леви тогава, айде! Давай! Аре, брат! Ай, бързо, два леви тогава десен. Давай! Нико, давай, бе! До него отивай. До него, дай върху него, дай върху него. Браво! О, браво! Добре, супер. Нищо няма, супер. Ай, стягай се. Стягай се, момче. Ти малко не беше... Давай, Нико! Дай! Спокойно е. Добре. Дай! Не го да мръдне, дай! Давай! Давай, Нико! Нико, чакайте, Нико! Ари, право е! Право е! Ай, момче, стягай се! Айде, давай, стягай се, малко остана, бе! Дай! Браво! Давай, Почивка, поздравете се, момчета, браво! Гледай, правилно. Изправи се! Браво. Дай да че я стегна. Това да че я стегна. Ай. Да. Един рунд той ще направи, после един рунд другия. Прави удари, гледай, не дей да плуваш. Прави удари. Дигай ръцете. Дигай ръцете. Стоп! Браво.
Прави удари, айде. Гледай къде удреш. Гледай къде удреш, бе. Изправи се. Айде, пат. Прави, айде. Пат, айде, пат. Стоп! Ей! Последно предупреждение. Стоп! Стига толкова. Искам да го изядеш поничката. Искам да го ядеш поничката. Към него, до него стой. Пускай удари, Владо! Владо! Пускай удари, бе! Пускай! Владко! Пускай удари! Ай! Браво, моето момче! Бяга оттам! Движи се! О, браво! Браво, моето момче! Браво, моето момче! Ай, 2 леви десен, Владко! 2 леви десен! Браво, моето момче! Браво, моето момче! Гледай отпред да ти целиш, не в гърба. Айде, малко остава. Почивка, майма. Браво. Убивай го! Смачкай! Аре, тишо, напред, тишо. Браво, моето момче. Дигай ръцете. Удрай. Браво, моето момче. Бутай в него. Браво, моето момче. Спокойно, стой стабилен, дигай ръцете. Браво, моето момче. Браво, точно така. И десен, тишо. Горе ръцете, браво, моето момче, супер. Стоп! Обувката. Дишай. Добре. Десен ляво куше. Айде, отивай там в средата. Десен ляво куше. Браво, бе. Браво, моето момче. Давай, той се е изморил, давай! Убий го! Почивка! Браво! Добре! Горе ръцете! Прави, Владо. Браво, моето момче. Браво! Така, с краката играй, айде! Браво, моето момче! С краката! Дай, пуши, до тебе! С краката играй! Браво, моето момче! Удрай, долу! Движи се, изтегли! Браво, моето момче! 10 секунди! Аре, Владо! 2 леви десен! Браво, моето момче! Браво, поздрав! Напред отивай, напред! Пускай левия крак с ляв прав, айде! Аре, Мите!
Твърд. До него стой, Мите, до него. Ай, по-бързо играй. Дигай темпото. Браво. Пак. Браво, ето. Добре. И горе ляво круше, завършвай. След десния е ляво круше. Бъркай с лявата. Бъркай. Така. Бъркай тогава. Оп, браво. Аре пак. И долу и горе. Да, търси. Дистанцията търси. Айде. Айде, супер играеш, Митя. Пускай предната. Айде, 20 секунди остават. 20 секунди. Почуй към него, бе. Браво. Почивка. Браво. Thank you. Thank you very good. Да си сложил нещо да ме поиш тук. Да не мога да им приказвам. Браво. Браво. Отивай, заграждай го, айде. Завършвай горе. Ай, умекна. Отивай, заграждай го. Аре, бе, Мите, стягай се, бе. Бре, аре, бе, Митко. Една минута остава, Митко, стягай се. Давай, напред, дигай ръцете, заграждай го. Айде, дай, стъпвай, удрей хубаво. Там гирмяш, да му дуди. Айде, силно удрей, бе. Добре, супер. 10 секунди. Айде. Дай, дигай ръцете, атака, последна. Изтегли. Почивка. Последен рунд. Гледай му ударите, айде. Движи главата, вляво вдясно, мърдай главата. Вляво вдясно. Аре, сега са бута, удрей го, бе. Колко буташ? Пускай удари. Така. Давай. Така. Дай, дигай ръцете, да не цапни. Една минута. Дай. Натискай. Работи с удари. Работи, умори с ари, бе. 10 ляво круше. Не го оставя, бе. Аперкът, бе. Брадата цели. Браво, цели точно. И ляво круше. Браво. Удрай го, Митко.
Работи, браво! Абе, той измориса. Браво! Поздрав! Добре. Една минута, Тоше, една минута да тако. С кое да го пусна? С кое, бе? Кой той, бе? С кой? С твоя? Той само идва да гледа. Той играе с смешно точно. Нали смешно игра? Не, не е играл. Как да не? Не е играл, бе. Кой игра? Где да знам? Крум игра, Крум. Ще играеш ли? Ай, слагай ръкавици и каска. Слагай един рънч направиш. Къде оня? Росен ли ще играе? Росен ли ще играе? То с господин много е хитър. Добре. Починете малко, починете малко. Почивка. Починете малко. Крум. Крум. Спокойно, Гоше, супер. Супер играете. Да, пази се. Пази се да не тътцят от цели. Пускай предната, айде, пускай. Така. Много пасивно играете. Ай, малко подари. Влизай му! Влизай, бе! Айде, чао, вън. Бягай оттам, Гоше. Бягай, 10 секунди остават. Браво, супер, браво. Почивка. Браво, поздравейте се. Стига толкова. Влез, момите. Пускай предна ръка. Пускай предната ръка, работи. Пускай предна мете. Пускай. Видя ли, стърва го? Пускай предната. Пускай предната, бе. Жмете се. От джоба. Да си вземи шоколад. Той ме гледа. Мислех ми, че ми глътна парти. Пак то статисна кафе ми даде кафе. По-бързо, Мите, по-бързо трябва да играеш, Мите, изтърваш го. Видя ли? По-бързо играй с краката. Бързо отчай до него. Стоп. Гледай го, не се навеждайте. Аре, още 20 секунди оставиш, починиш. Ай, още малко. Още 20 секунди, айде. Правите, давай. Последно, айде по-бързо искам да отчуваш към него. С лявата, ляв прав бе.
Изтегли, изтегли. Да. Нищо, аз така да поиграеш само, не да... Ма той не... Стоп. Айде, стига бе толкова. Айде, почвай, дигай ръцете и почвай. Тигни ръцете, един тът. Пускай, така, очай към него. Той е с белото долу горе на моите килограми. Не, лека, 70 кг. Колко? 70 кг. Прав удар, браво. Браво, Роска. Гледай го в очите. Гледай го и псоя на ум. Само на ум. Изяж го. Така. Аре, Митко. Играй му, Митко. Цирк. Избийте се, бе. Айде, Роска. Сбий се, Роска. Така. Повече удари. Удрей. Добре, починете малко, Давай. Айде, то срън по-сериозно. Митко, играй бокс, Митко. Не са ли гави? Айде, Роска, отгоре му. Роска, айде, бе. Стоп. Добре, давай. Браво. Гледай го в очите, не се навеждай. Аре, долу в корема също цели. Десет секунди. Айде. Добре, 5 секунди остават, айде. Карай го в кишето, бам! Бутни го, е! Стоп! Аре! Два леви десен! Ляв десен, айде! Браво! Чисти удари, Аре, в корема го удари, бе! Удари го в корема! Дай! Аре, дай! Силно удари там! Айде, Роска! Бий го, бе! Роска, удари го, бе! Гледай го! Двайсет секунди! 5 секунди! Айде!